Вяра събра за първи път в звукозаписно студио и на снимачната площадка две любими рок-групи БТР и Ахат. Наско и Илиан от БТР влизат в студиото, за да ни разкажат, а преди това да видим новото им видео. Много готино парче. Наско и Илиан вече в студиото на Клуд. Здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя отново. И ние се радваме, че ние е, да. Година по-късно, май. Толкова мина от предишната ни среща, да, нали така? Година, да. Ами горе-долу толкова, но пък много хубав повод. Ние много сме щастливи и много доволни от това, което и се получи като видео. А пък колаборацията с Ахат е една идея, която много дълги години отлежаваше, докато се осъществи. Много хубав повод и след много хубаво лято, защото най-после така се отпуши всичко и вече бандите и музикантите имат възможност да се срещат с публиката. Много концерти направихте това лято. Концерти, включително, които малко така ви изкарват от зоната на комфорт. Мюзикъл и рок. Да. Да, в този формат ни е изключително интересно да работим, тъй като за нас е нещо много да виждаме, освен нас четиримата на сцената и други хора, с които е много приятно да се работи. Цялото нещо минава под диригентството на Георги Патриков, който е един невероятен професионалист в областта. И от тук нататък ни предстоят още няколко концерта, като този месец, на края на месеца с Търговище и Разград, а другия месец, ноември, на 9 ноември, ще бъдем с този спектакъл в Музикалния театър. И много ще се радваме залата да е пълна и всички да харесат това, което правим. Със сигурност ще бъде пълна залата. Как се приема до този момент, този концерт? Ами аз мисля, че и така и с колегите това си говорим, че много хубаво минават хората. От една страна са като, особено в началото на концерта, като на класически концерт. Нали, оркестъра е водещ тогава, докато вече втората част ние сме водещите, пък те ни подкрепят и много хубаво се приема, много хубаво расте, как да кажа, се развива, да, развива се концерта, градира към финала и на финала, така и малко преди финала, хората са на крака обикновено, така че всичко разбира се, че ще бъдат на крака. Кажете сега за тази песен. Вяра ти каза, че това е песен, която така дълго време сте обмислили да направите заедно с група Ахат. Не точно нея, а просто самата колаборация, да, с двете банди, защото ние много се харесваме взаимно. Да, очудващо е, че едва сега всъщност правите заедно. Да, сега му дойде времето. Сега, да, като че ли дойде времето, работейки по целия албум, по пъзъл, стигнахме до тази песен и предложихме им, нали, айде да направим нещо заедно. Предложихме им две песни, от които те избраха Вяра и според мен наистина е сполучлив избора. Тонто направи ни страхотни клавири, които са много въздействащи. Звезди го изпя, както той само той може да пее. Солото е изфирено от Тони Хадат. Така че наистина се получи една много хубава колаборация. Още по-силно е въздействието, когато е наживо. Преди една година, когато представяхме албума, те бяха на сцената и наистина много, много, много сил, много пауър има, нали, да използвам чуждицата. Всички изпълнения са много по-красиви и много по-въздействащи, когато са наживо. Да. Текста кой написа? Текста е на Волен Николаев и той ни го подари преди, може би, вече 12 или 13 години ще станат. Но сега дойде времето и когато Славчо един ден се появи в репетиционната с готовата песен и каза, много ме мъчеше текста на това парче,
но вика, намерих текста, който Волен Николаев ни подари, той е лепнал от първия път на музиката. Така че сега е бил точния момент за тази песен да се появи в тази форма. А защо избрахте да се казва Вяра? Така се казва самото стихотворение. Наистина е много силен текст. Много силен текст. Не е весел в никакъв случай, но пък, пак казвам, има много сила в него и съвкупно заедно с музиката, надяваме се и нали, хората да харесват и самия клип, той излъчва точно това, което иска да се каже в текста. А те са много важни и тежки неща. Вие двамата в какво вярвате най-силно? Ами, може би ще прозвуча клиширано, но вярваме в семейството, вярваме в приятелите. Вярваме в това, което правим. В нас да. Вярваме. А има ли нещо, което сгубихте вяра? Не. Не. Човек, докато вярва той и докато се надява, това значи, че е жив и продължава напред. Загубиш и вяра и надежда, нещата не вървят на добре. Ще видим сега тази песен, дали ще бъде следващата, която ще влезе в учебниците по музика, защото много от вашите песни са част от учебната програма. Дано и понесе на децата. Еми, хубава песен, тя също заслужава да бъде в учебниците. Благодаря. Интересно ми е как според вас учителките разказват на децата за вас и как вие бихте искали една учителка да кажем да ви представи на малките. Огромните притеснения на моя син са, защото той сега е 6-ти клас, кой точно от класа му ще го издаде, че баща му е в учебниците по музика. И много се притеснява и аз някакси се мъча да го успокоявам. А добре, а той как се чувства сега? Влиза в час по музика и учителката разказва за неговия баща. Каза, много ще ми е неудобно, ако някой ме издъни и учителката разбере, че ще учиме за вашата песен. А тя все още не знае така да. Ли учителката? Ами, редно е да разбере, защото това си е повод за гордост. Аз бих се гордяла и бих казала на моята учителка да кажем. Чисто по-детски се притеснява. Нашите деца са свикнали на нас да гледат като на родители, а не като на някой, който го дава по телевизия. Да. Най-общо казано. Така че надяваме се да им обясняват така, както всички хубави произведения музикални, да им обясняват и нашите песни. Тоест, тези песни да ги научат на това, че тази музика е хубава, че текстът е силен, че има какво да ти каже и не случайно тази песен оставила следа. Казвам, не само нашите песни, има много други песни на български автори, които са в учебниците. Така че от малките да се научат кое е хубаво, кое не е хубаво, кое е стойностно, кое не е стойностно и така. Говорейки се сега за тази колаборация с Ахат, бихте ли направили колаборация с изпълнител или с група, която по-скоро ще провокира изненада в публиката. Нещо, което вече съвсем ще ви извади от зоната ви на комфорт. Никога не казвай никога. Нали? Това е много важно. Но така като зададеш въпрос, честно казано се чуда с кой бихме могли да самите ние да се изненадаме. Ето, примерно, сега по време на мюзикъл и рок, ние нали, свирим и пеем неща, които преди това не сме правили. Те са мюзикълни, някои с привкус към оперета, опера. Нали? Така че класически произведения... Влизаме тотално нова светлина. Тук вече ставаме оркестрови изпълнители под диригентство. Докато да. За нас това беше... До сега не ни се случило, беше ни много странно първоначално. Със сигурност. Да, нещо различно е. Така е, но е красиво. Но е красиво, наистина.
Какво? Разбирам, че тази вечер също имате концерт. Къде ще, ще ви чуят и видят феновете? След малко тръгвате на път. След малко тръгваме, да, за Севлиево. Така че ни очаквайте. А пък утре летим за Лондон. Един концерт, който отлагаме вече трета година, ако не се лъжа, заради пандемията пропадна, както и европейското турне. Така че с нетърпение очакваме да каснем и да направим един страхотен концерт. Със сигурност ви очакват с нетърпение всички българи в Лондон. Не, не за първи път ще свирите и пеете там, така че... Да, да. Едно завръщане, което е дълго очаквано. Да, много се радваме, че вече така пандемията... Слава Богу! Слава Богу, да, вече към своя край и има възможност наистина музикантите да се срещат с своята публика. Така е. Добре, още един път да кажем датите на Musical и Rock. Следващата дата е в кой град казвате, че сте в Търговище? Търговище и Разград. Те са на 24 и на 26 и на 9 ноември София, музикален театър, съвместно с драматично-музикален театър Константин Кисимов, град Велико Търново. Добре, успех желая на всички концерти и да мине много готино утре в Лондон и така до нови срещи. Благодарим, да, ще разказваме. За мен беше удоволствие. Винаги сте добре дошли в нашата студио, нали знаете? Благодаря ви. Благодарим. Реклами сега, връщаме се след малко.